места за тях, оставете ги да работят. В случай на нужда ще имате храна, за да оцелеете. Твоето семейство и цялата общност. Така че вземи си пилета, вземи си овце, вземи си кози, вземи си крави. Защото кравата ще ти даде мляко, овцете ще ти дадат мляко, ще ти дадат месо, ще ти дадат вълна. Има толкова много неща, които тези животни могат да ти дадат, които могат да поддържат живота, когато няма храна наоколо. И ще бъдете в позиция да помагате на други гладни хора. Много хора идват при теб с мир. Моля, помогнете ни, нямаме храна. Добре, нека се присъединят към общността, ще бъдат като едно село. Това не е еднолично представление. Добре, да кажем, че искате да го направите сами. Искаш да построиш ферма, искаш да бъдеш фермер, искаш да правиш всичко сам. Ако дойдат 5 мъже, дойдат 10 мъже и си сам, какво ще правиш тогава? Ако дойдат във фермата ви, но ако там има село, е по-трудно. Така че ето защо хората живеят в общност. Те не живеят изолирано. В времена на криза църквата ще се превърне в спасителна благодат за човечеството. Защото всички ще се втурнат към онези общински ферми на църквата. Хората влагат парите си в банката, цялата заплата, цялата пенсия, всички спестявания са в банката. Тогава електричеството спира. Цялата страна потъва в мрак. Как ще вземете пари от банката? И така какво правим? Ще изтеглим ли всички пари от банката? Не е опасно, не казвам това, но за всеки случай дръжте малко пари на страна. Това беше моето послание към вас днес. И това е наставление за всяко вярно Божие дете по целия свят. Посланието е до всички църкви, до всички пастори. Вижте времената, в които живеем. Ако не вярваш на това, което казвам, виж какво се случва около теб. Всичко е библейско. Пандемии са на лице, случвало се и предстоят още. Колко години продължават войните? Война и слухове за война. Просперитетът вече е приключил. Балонът на фондовата борса се спука, значи гладът идва. Нека бъдем готови, за да може, когато дойде славата Божия, да бъде позната. Именно по време на глада Йосиф наистина стана спасител. Не само на Египет, но и на целия свят. Ние, като църква, като служение, се ангажираме да направим нещо по въпроса. Веднага ще започнем да търсим мястото, ще започнем да изграждаме системата, ще се обадим на правилните хора за правилната работа. Така че това е отговорност за всички нас. Трябва да се организираме и да го направим. И ще бъдете благословени, когато вършите това, което Словото казва. Благодаря, благослови. И сега ще пуснем другия пастор и ще ви преведа на български, защото той е на английски, което от Африка също потвърждава.